Дни на румънския ловец се провеждат този уикенд в музея на селото Димитрия Густи в Букурещ. Събитието е подкрепено от Федерацията на румънските ловни асоциации и се организира за втора поредна година. То включва гастрономически работилници, словна специфика, тренировъчни демонстрации с кучета и изложба на гръбливи птици. За последната принос имат наши сънародници от Българския соколарски съюз. Гостите имат възможност да видят отблизо сокол скитник, американска ветрушка, ловен сокол, мишелов на Харис. Тук е и химера, заболена сова на 3 години от Нидерландия, която се превръща в истинска атракция и желан обект за фотосесии. Любопитство предизвиква изложбата с трофеи от благороден елен, лопатар, дива коса и срандак, организирана от ловния музей на Карпатите, посада от прахова. След лов не всички трофеи са като за награда, за медал, предпочитам да ги превърна в спомени, казва ми Адриан Попеско и ми подава ключодържател, направен от рога на елен. На щанда му има не само сувенири, а и ловни ножове, прави ги от 10 години. Избира тази страст след като става ловец, използва основно стомана, прави един нож за около седмица. Адриан изработва на ръка и кани за ножове от кожа. Специализирал се е да гравира, да шие и да полира ръбове. Така, изпод ръцете му се появяват кожени дневници, фотоалбуми, калъфи за оръжия и манерки.